Здравейте, намирам се във втора градска болница. Дойдох на контролен при гастроентеролога. Казах, че съм добре. Пия си лекарства, еритаколин и пробиотик. Малки екшен. Дали ми визитка и ми каза в края на януари да дойда да ми пусне кръвни изследвания. И сега седя тук до кафе машината. Купих си кафе, изпих си го и трия файлове, за да се освободи паметта. По-точно трия снимки. Най-накрая му намерих цакта, като изтрих снимките, които бях ги сложила в кошчето. И за това мога да направя това видео. Като си тръгна от болницата, пътя ще снимам котки, кучета и гълъби, за да ги кача в третия си YouTube канал. Funny Cats, Dogs and Birds. В него имам 444 абоната, а в този, в който ще кача това видео, са 2725. Вчера в него качих рибата, супа с пилешки воденички. Изрецитирах аз съм българче. Може би още едно видео с разсъжденията ми и абонатите не мръднаха. Изглежда трябва да тръгна да ходя на ръце, като беше, за да натрупам повече абонати за отрицателно време, както има един такъв израз. Но това няма как да се случи, защото аз едва ходя с краката си, камо ли да тръгна и на ръце. По принцип, винаги съм била пухкавелка, а напоследък много голяма пухкавелка, защото ме нападна метаболитния синдром. Майка ми, която се радва, че поне няма диабет. Аз вече и това имам. И ми казват, че от него се пълнело. Аз много обичам да хапвам сладки неща, а сега ми се налага да се откажа от тях. Е, кажете ми как да стане. Плюс това ме нападнаха и възли Хашимото. Казаха ми да си купа бразилски орех. Купих си два пъти по 200 грама. Последния път цяла опаковка 500. Защото в тях имало селен. И дозата трябва да бъде 3 ореха на ден. Ема аз в началото така и правих. Но после почна да хапам по повече. И вчера бях при лекарката, тя я питах, лошо ли е да припортваш, да прикаляваш с орехите. Тя каза, че нали, дозата е гаранция дали ще лекува или ще те трови, както и за лекарството, така и за бразилския орех. И пак трябва да се върна на 3 орехи на ден. Сега така орехчета, но те са си бая орехи.
Формата малко е като на бадем. Но са по-тежки от бадема. И така, сега ще се прибера. Почна да чета Спартак на Джованьоли. Дано стане по-интересен от тук нататък. Защото съм в началото има описание доста с разни римски названия на площади, на имена на хора. Но би трябвало да стане интересно как Спартак повежда масите срещу Римската империя. Ако ви е харесало това видео, сложете лайк, коментирайте, споделете в социалните мрежи и се абонирайте за YouTube канала ми. До нови срещи!